Добре ли е да слагаш сол във водата и да пиеш вода или с морска, или с каменна сол, като тази? Този коментар ми написа един човек под едно от видеята, които направих. И аз замислих, добре, отдавна не съм говорил за водата и за солта. И това е много интересна тема. И днес искам да ти разкажа първо, добре ли е да слагаш сол във водата и да пиеш вода с сол? Второ, искам да ти покажа, да ти разкажа за една от най-големите грешки, които повечето правят, като го правят това нещо с солта във водата и къде трябва да внимаваш. И трето, сигурно се питаш, добре, коя сол е най-хубавата, която да слагам в водата си, дали да е като тази каменната тук, която ти я показвам розова, дали да е тук като тази каменната бяла, да взема морска сол. Знаеш, че ти разказвам, че трябва да пием кристално чиста вода. Тоест вода, която е изчистена от всичко, няма никакви примеси вътре, няма минерали дори. Тоест минералната вода с неорганичните минерали за нас не е окей. На нашето тяло му трябва чиста вода, нали? Както ти чистиш много. Това ще го повтарям винаги. Както чистиш къщата с чиста вода, така и чистиш тялото с чиста вода. Не го чистиш с минерална вода, защото нали, прозорците навънка не искаш да ги чистиш с вода, която е с пясък. И така минералната вода, това е едно малки песъчинки вътре, които тялото не може да ги обработи. Те са неорганични. То се опитва да ги изхвърли и ако не може, те се наслагват навсякъде или може в крайна сметка да почне тялото да прави бъбречни камъни от това нещо. И защо сега? Защото аз твърдя, че е добре в някои случаи да пиеш сол, да слагаш сол във водата и да пиеш. И защо сега, като говорим за че трябва да пиеш кристално чиста вода, пък изведнъж слагаш други примеси и сол във водата. И тук идва разграничението. Трябва да разграничаваш много добре вода от лимонада. Ако сложиш лимон във водата, тя става лимонада с лимон. Ако сложиш сол във водата, тя става лимонада с сол, т.е. соленада. Ако някой бях гледал едно видео, което ми направи впечатление как мислят хората и че им се набиват тези неправилни модели на мислене в главата. Някой беше казал в едно видео, нали ставам сутрин и слагам лимон във водата и пия вода с лимон. Не, ти не пиеш вода с лимон, ти пиеш лимонада. Тоест, първо, трябва да знаеш, че кристално чистата вода, тази, която или е минала през дестилатор, или е с молекулярна филтрация пречистена, или с обратна осмоза, или някакъв много чист извор. Това е водата, която всеки ден трябва да пиеш за твоето здраве. Другото, всичкото става вода с нещо, т.е. това става сок. Нали? Лимонадата е сок с лимон. Портокаловия сок е вода с портокал. Сок с лимон и казах вода с лимон е лимонадата. И така, ако сложиш сол във водата, тя става соленада, т.е. вода с някакъв друг примес. Не? Едното няма нищо общо с другото. Разграничавай ги. Лимонадата, сока, соленадата,